Се не спаса. Как ще оттикне? Сега ще тук наприкне. Пак се давам турно. Какво казва ли съм? С подсветка. Уникално е. Халогените са. Знаеш какво чуваме в момента? На помпата, ловчето отдолу, отскача и удра му. Трябва една прошинка му сложи там. Както едно 3-4, едно 3-4. Къде има, бе? Някъде в четвърта ни малко. Отдете ли чу? Това ли е празникът? Тя е супер тиха. Иди от тази страна, да не го чуваш това. Те са така, бе, те тия коли са така. Мерцедес е по-работно същи. Малко по-шумо да стане. И гадно е гърнето. Гърнето ще не купи. Ако е с хубаво гърне, бата вътре взима хубаво всичко. Чуваш като работи, чуваш искрата вътре, как хвърля искрите и свещи дават много силна искра. Направо ги правят, чуваш как правят цък-цък-цък самите свещи вътре. Тя направо мърка. Не, заковахме го много. Аз. Но той не е тук апаратчето си. Как го управихме, ставахме прозрачен свещ. Него ми вътре горивния процес. Имаме такова, ние с него нагласихме. Аз какъв бензин е? Само ще се представя свободно. Те ме караха да му свалям камерата, да му намаля камерата,